Казвам се Мариана Ангелова и съм управител на общинска фирма Дезинфекция ЕОД, град Перник. Работя в песконтрола от 20 години. Години, през които натрупах знания, опит и много разочарования. Оказа се, че вместо песконтрола и индустрията да върви напред и нагоре, както сме свикнали да се обещаваме, тя върви стремглаво назад и надолу. Основният проблем, според мен, е непрофесионалното отношение на болшинството от колегите, които се занимават. Те пренебрегват абсолютно всички знакови постулати на песконтрола. Като се започне с компромисите, които допускат, с употребата на препарати, с хората, които са необразовани, които ги употребяват. В това число и с некоректното отношение помежду ни, по отношение на финансовите изчисления на труда ни, проблемите са изключително много и наложителното им решаване е на дневен ред. Какво трябва да се направи според тебе, за да се решат тези проблеми, които току-що изброи? Трябва първо да се започне с промяна на критериите, с тяхната законова формулировка и непременно коректното изпълнение. Еднакви критерии към абсолютно всички. Строги, отговорни критерии по отношение на законовата част на песконтрола. Промяна в наредбите, задължително приложението на тези наредби. Мисля, че оттам трябва да се започне. Ти си член на етичната комисия в Асоциацията на песконтрол операторите. Как виждаш смисъл над тази комисия и какво можеш да направиш в тази посока? Етичната комисия е изключително важна по своя смисъл и към настоящия момент едва се пробуждат, според мене, както и в самата мене, не само желанието за работа, а и надежността относно бъдещето решаване на проблемите. Желанието ми да бъдат решени проблеми в етичната комисия са неимоверно големи и се надявам да успеем и да сложим едно добро начало за бъдещо изпълнение на основните законови положения. Искаш да направиш някакво пожелание към колегите от асоциацията? Да бъдем професионалисти на първо време, да бъдем етични спрямо едни, спрямо други, да имаме предвид, че това е бизнес, който ние упражняваме, харесваме и трябва непременно да развиваме. В най-добрия смисъл на думата да постигаме много по-високи професионални успехи. Окей, благодаря.